Добро утро, приятели! Днеска мисля да правя влог с моето жена Паткан. Кой ще правим? Един Господ знай. Сега ставам се оправям. После ще се видим. Ай, маняци! Е така, приятели, хапнах, пинах, обляках се и сега тръгвам. Принцип не обичам да закусвам, ама моята ми мрънка, моето жена Паткан, се мрънка, пак аз не я лъжа, не е хубаво да се лъжи маняци. Защото после не е, че карма, не е, че кар, аз ме кара. Разбирате ли? И така, автобуса изпуснах заради вас. Ай, майци, се видим! Пристигнахме на местоположението. Сега търсим моето сурат Паткан жена. Искала да ми купи нещо за пиене. Ама вземи се заблуби. Да, ще видим. Ето я. Намерих я. На пътя тук. Бате. Тоня не смени. Meine ist Surat Patkan жена. Sag etwas. Nichts. Sag etwas. Auf Bulgarisch. Здравейте, приятели! Моето беби в цикъл не е добре. Тъжна е, дразни ма, ядосва ма, крещи ми, пи ма. Ужас. Ужас. Какой ужас? Ты что, блядь, такой ёбстый? Иди нахуй, сука, блядь. Днеска трябваше да отидем на едно място. Много ме решиш. Вас? Sag nochmal. Много ме решиш. Кой ми реши, ма? Ти ми решиш. И така, маняци, плановете ни се развалиха. Ще правим нещо вкъщи. Какво ще е то? Приготвил съм едни спагети. Много люти. Ще ги пробваме. И друго от нещата, което ще правим е ще учим приятелката ми на български. Нали така? Нали така? Я. Да. Да. Обичаш ли ма? Я обичам те. Качих стори в Инстаграм, питах кои думи искате да я науча. И нека видим! Ай! И първо ще сложим спагетите да се варят. Нали така? Моето сурат Паткан жена седи там, като изгонена. Драйв here. Така. Включваме на 20. Стараме. И докато спагети се варят, ще учим на български. Първите думи, които ще научим е здрасти. Здрасте. Здрасти. Muss ich das sagen? Ja. Здрасте. Laut. Здрасте! Какво правиш?
Друго място. Стихуешь се надавно? Какво правиш? Какво правиш? Как си? Как си? Добре ли си? Добре ли си? Марто е гей. Виждате? Was noch? Was willst du noch lernen? Искам Искам да да пишкам. Искам да пишкам. Sie schlechte Wort. Nein. Искам да пишкам. Искам да сера. Искам да... Ich sage das nicht. Окей. Гладна съм. Gladna sam. Жадна съм. Ich bin nicht жадна. Tu lernst nur. Жадна съм. Жадна sam. Искаш ли до магазина? Искаш ли до магазина? Магазина. Магазина. Зарядно. Зарядна. Телевизор. Телевизор. Диван. Диван. Прозорец. Прозорец. Врата. Врата. Стол. Стол. Гъс. Газ. Мой Мой. гъс. Газ. Голям. Голям. Was hast du gesagt? Alles gut. Alles gut. Чао. Чао. Чао, чао. Ще се видим след малко за спагетите. Тя разбира. Колата разбира. Иначе много хора питат на какъв език си говорите. Говорим си на немски. Kannst du Deutsch? Ja. Wir reden auf Deutsch. Ja. Du verstehst mich. Ja. Du kannst Deutsch. Ja, ich kann Deutsch. Du hast Deutsch für 4 Monate gelernt. Oder 5? 4. 4? Ich kann nicht so. Aber 4 Monate. 4 месеца. Какво робите? И те приятели станаха. Ето ги. Приготвил съм се сирене. Прясно мляко също. Защото наистина са много люти. Даже ме е страх да ги пробвам. Willst du probieren? Nein, das ist zu viel. Du stirbst. Nimm eine. Wie eine. Du meinst ein bisschen. Nein, eine. Willst du trinken? Ты живой? Ja. Nein, ess nicht mehr. Warte kurz. Нихуя себе. Сказала я себе. Добре са. Не са много люти. Ich will Wasser. Nein, Wasser. Nicht ess nicht mehr, bitte. Маляци ще сложат сирене вътре. Защото наистина... Ти е ба майката. Komm, probiere doch mal. Ja? Здравейте, приятели! Газа ми изгоря, устите ми изгоряха.
Тя пробва малко, полудя. О май гот. По часа. Обичаш ли ме? Зак? Я обичам те. Вас? Те, Радо. Радо. Норман? Обичам те, Радо. Беше от нас, приятели. Надявам се да ви е харесало видеото. Последете на в Instagram, в TikTok. Ако искате още такива видеа, харесайте, споделете, коментирайте, абонирайте се. И там нещо си. Майко. Бехиндът. Чао, майне, че обичам.